Здравейте всички, аз съм Terraformer и днес ще ви покажа как да си направите един елементарен звънец за врата. Значи ще ви е нужен един бутон, малко redstone и един node блок. Така, значи слагате бутона някъде близо до вашата врата, за да може да е малко по-очевидно за натискане. Като се натисне, слагате точно едно купче под него redstone, го удължавате още едно натам и тогава си избирате, слагате си ноутблок и си избирате звук, с който да ви звъни звънеца. И вижте какво се получи. Аз ще си усиля малко звука. Надявам се да сте чули и да сте ме разбрали. Благодаря ви за вниманието и довиждане.